раздаваш си ключовете, идваш в понеделник, във вторник да речем, и сега трябва да си търсиш ключа в целият този куп от ключа. Моя ключ е тук, защото моя има най-голямата кълка. Да. Сега да ти ги събираш и ги пусиш в кутията. You want to get beaten because you're so hostile to me? Unbelievable. Terrible. Вчера Игор вика доктор, иди да видиш какви са туалетните. Не знам колко дълго ще продължат да бъдат такива, но всичко е перфектно. Чисто. Дете ти викаше, и ти почна вика да снимаш тук кенефите по трокстоповете. Не, това е туалетната в нашата компания. Браво. В оная компания, дето ходих да носи тия фотоклетките, дето се за чешмите, Water Saver в Чикаго, долу на Ери, те произвеждат тия неща. Ще си ръката. Въобще е перфектна работа. Часът е 7 на 13 юни и не дават с колите да се влиза вътре. Трябва да си носите багажите. Аз тази сутрин минах метър, де влезах, ама веднага ми беше направена строга забележка и казах аз на бос. Викам, кой е по-голем на боса? Викам, кой е по-голем, ти или брат ти? Той вика, брат ми. И той даде това на рейждър. И сега викам, кажи му, че това не е добре. Да мъкнеме багажите, всеки мъкне чанти. Имах товар, който той е за утре и аз трябва да съм в 5 часа тук, обаче те са го служили днеска и аз казвам, а тоя товар е за утре. Провериха и викат, да, ама системата не работи, ами викам да ви работи. И до сега един час е така вися. И сега Карлос е натоварил този трейлер за мен на врата 22, 53, 670. Ами ще тръгне работата, бе. Дори вчера телефона не работиш. Трябва да се обада на частния телефон на... на Тим, за да ми каже какво да правя. Нема, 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 бате. Отиваш от трейлера, бе, върти от обратно, бе. Новобранец. Е, тук е стрит, там е аерпорт и от другата страна, където ме стих ония ден контейнерите, това е рел. Я така сега да видиме. Хоп! Пак некой е дигнал краката у небесата. Дойдохме в Карл Стрим, обаче тук и тук се копаят. Унази врата там е забранена. Сложили се един кръст. Само тази е свободна, обаче тук имаме един някакъв флатбед, който се чуди какво да прави. Тук не мога да спирате. Защото като дойдат Карл Стримските ченгета и ви направят един фиш, ще видите как спирате. И така започва пак мъчение. Е, тия смесените товари са отвратителни. Това е трето место и след това на четвърто место трябва да ходим. 4 крейти, 4 съндъки. Значи на 4 съндъка дошъл съм в 9:45. Мести врата, не отварят, security, security, направо откачаш. Ама майната им сега какво да направя. Nice tea.
Юни 2023 година, вторник, вали ли вали. И те не спират да копаят. Тук съм на 171 State Road, върва на юг, трябва да хода. Бобтел съм, няма никакви зад мен, не имам трейлер. Трябва да хода при Владек, те му казват тук Лали, ама той си казва Владек. Той дето ни ремонтира ремаркетата, след като ги отвориш като консервна кутия отгоре в някой мост. И сега ме пратиха да взема някакъв рифер ли е трейлер 221, може и да е някакъв, който е взет само временно на лизинг. И да го върна в компанията, това ще бъде за днеска доволно. 4 деливарита, един пикап и си отиваме в къщи поживо, поздраво. Само че напред е Сърмак. Чермак му викахме едно време. Е, отдолу след това е Брукфилд, зоологическата градина, къщичката на слоновете. След това е Огден авеню, след това е 47 улица. Излизам на 47, завивам наляво на изток. След което... Не, излизам на 47, точно така. И след това трябва там да правя ни покрай старата компания Watkins Motorlines, където за първи път започнахме работа. Започваха работа. Аз започнах работа в Сент Луис. Тук подадох документите. И там правиш няколко чупки, отиваш под мостовете на 55-та. Там са мостове. Защото е Displain River върви там. И така. Е, тук имам едно филмче. Тук седяхме сигурно един час. Развалиха се бариерите. И тук имам много як филм такъв. Не филм, но TikTok е един мексиканец. Е, тук се опитва да отваря. Влизаха в насрещното. Той както може да си реши проблема. Еми ето и вече сме в едно разклонение на Лондел авеню тук в Лайонс. От другата страна на 171 е Естес. И там съм работил дълго време като шофьор за една другарка. Трактор към Естес. Изпълнение велики. Сега тук трябва да намерим. Тук е само около 171-55 и около реката. Тук е пълно само с такива фирми. Ето. MGR трябва да ходим тук. Cactus Incorporated. Паркинги. Това е малко като около връзството. Строителни материали. Ето тук е Profix. Това е на Владек фирмата. Profix. Така. Сега тук трябва да влезем и да търсим трейлер. Аз ще му се обадам на него. Това как се е засилил Амазонеца. Ама аз знам всичко, бе, знам къде да хода. MGR-и тия имат два синджира робини. Нема кой да кара. То нема и товари, да има. Ей го Profix. Той имаше един механик, който тук се премести в MGR да работи. Работеше, беше много бързо лапен. Работеше за лапен, какво беше. Не се разбраха за парите. Ето тук той прави трейлерите. Тук прави и моите трейлери, където ги удрям и ги разглобявам от горната страна по тия мостовете или по дърлетата. Некой ден ще събера тия всички филмчета, дето никога не съм ги поствал. Ама така ще ги събера, че ще направя един филм, който ще ме опозори като шофьор. Нали? Аре, ле, дупки. Сега ще стане всичко као. Ужас.
Е, вече не знам къде се напутвам. Тук е шасита, оси. Е, това е машина за цепане на дърва. Ако не знаете, да знаете. Е, това е машина за рязане на труп. На труп. Труп или вече? Труп. Не на трупове, а на трупи. Дънери и така нататък. Я да видим по-нататък какво ще кажи. Рън, мрън. МГР. Така. Але, алеле, мале. О, но драйверс, beyond this point. Знаете ли какво е това? Е там, виждате ли тази табелчица? Само че за мен тия забрани не важат. По времето на COVID 2021 година нямаше, всичко беше спряло, нямаше трейлери. И аз съм виждал при него, ама смачкан, струшен трейлер, който е купен от търг за 15 000 долара. Той половината го няма. И той го прави за още 30. И тия искат веднага да бъде направен. Пирачки, ако искате, готови. Ето ви барабани. Ето ви гуми. Ето ви стари накладки. Брейк шуз им казват. Ето ви стени от трейлери. Тук като ги думнеш и после те ги... Ето тук така се пати. Америка. Хай! Где е пан Владек? Како няма? Стари! Гледайте, батко, тоя тренер трябва да го съберат. Стар, стар обаче. Владек, пшишел, тутай! Where is the trailer? Other yard. What? Okay. Ето, идват специални такова, специално... Специален сервис. В другия ярд е трейлер. Той е много работлив човек, той. Владек. Вали му викат там в нашата компания. Се влачиме из кълта въобще. Назад, назад, маме Калино. Се издумкаме някъде, че тук е пълно с камионетки на всяка крачка. Не знам защо така съм сани с пиве. Това е от храната, може би. Пан Владик сега къде ще ме закара. Тоя бус не мога знам. Той е с двойник дабъл. Двойник гуми отзад. Профикс. Къде ще ме кара Владек? От другата страна някъде. А, друг ярд. Тук всичко полонезите са окупирали. Ето искате да си измиете гумите, тук минавате и си ги измивате. Това е като локвата долу. Къпа коле. Дезинфекция. Дезинсекция и дератизация.
Е, отгоре 171, виждате ли къде се вижда? В далечината. Але... Това... На Мачо Пикчо от Царевицата. Нали, знаете, казал съм го друг път. Мисля, че сега ще го кажа за втори или трети път. Казвам ви го, Чикаго е втория по големина полски град след Варшава. И като тия седът отдавна не са мърдали. Казват следното, че 3 милиона поляци живеят тук. Я тук сега да видим как ще минем през легналия полицай. После от тук трябва да излизаме внимателно. Бре, тия имат пластмасови туалетни, браво. Мале, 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 кошмар из Гърция, че ми изпаднат пломбите. Как тропа, това звъни ми таблета, защото кабела му не е добър. Сега поръчах кабели, да видим кога ще дойдат. Той е ривърски трейлер. 221. Сега тук обаче не знам как ще се мощнеме. О, но! Ето го бе, нашински трейлер, някой го е разпустил. Кто то зробил? Кто то зробил? Добре керовца. Як, ми. I think that was the trailer that fell off. In December, or is... Which one? This one. RM? 656, yes. No, this is airport. It's a roller bed. Airport. Okay, when is... Why is... happened maybe 2-3 weeks ago. How? It's set up for insurance. Okay, but how is... happened? The roller, the pallet, air pallet. It's a roller. Okay. And they push it and probably, you know... Oh, when they loaded. Airport, loaded. Я вем, вем. Али то 221. Так е. Качи трейлера, защото е много тежко. Тесно, сега ще навърти краката. Я, я. Як, як. На контейнер. Сега вижте сега поляка какъв. Той много му уважава мен. Той е собственик на работилницата, дига ми краката на трейлера, човек. Това са така наречените гюмезарски паркинги. Знаете ли колко струва тук едно местенце? А? Камион с трейлер? $400, ако желаете. Бобтейл $200. Желаете... паркирате, не желаете, не паркирате. Гъмакове, стари самосвали, Кенворти, о, но, не. Фредлайнери от миналото столетие. Е, отгоре, там е 171. Е, той е Бойдисвал тая. Това е модерен цвят сега. Военно-зелено. Тук да не вземеме сега... Да не вземеме... Е, самослава как се въздигна от тук. Ма да вземеме с задните гуми, не. Нема да го... Нема да ходя от тук. Нема да мога да влеза. Е, оттатък ще идам. Няма
ама излизане от тук, защото ще закача, той е 53-ка и ще закача бетоните. Ето тук и идваш с нов Мерцедес. И като се качиш с скалните обувки и те се мъчат тук да правят нещо, ама. Всичко е напутано като сардели. Когато имаш възможност да направиш нещо без особени усилия, по-добре го направи, ако имаш време. Защото бързината... Его, тия турят нови асфалти, ама така ги турят, че утре сутринта пак ще имат дупки. Той дига се пара от този асфалт. Абе, не е шега работа на този бизнес. След това са стари трейлери на тия, на Уернер. И те като нашата компания. Okay, what do you want? I know what you want. You're waiting, you go all the way, you see? No, from this side I cannot do the left turn. No, why not? Wait for this guy, go around. I'll put a spoiler, you see? I think that is okay. Don't make U-turns anymore, I tell you, company. Don't send drivers to make U-turn here. You see? I don't turn, I just hook this trailer though. You see, crash the spot. You make it a U-turn. What I have to do? I didn't, but this side I cannot make a left turn though. Why not? You can go there, you can go straight. If you go straight, you make it a U-turn all the way. What I have to do now? Alright, go. Que queres, wey? Pinche, ай да не ти кажам, ще. Ой да ми снима трейлер, ами са кво да следа да го разбия. А? Ето, те сега са срещи. Аз кво да го направя, че трябва да си правя обратен търн. Кво ми маршируваш? Всички началници искат да са ми, бе. Ама на вас, бе. Кво да направя сега, че нямате валяк? Що съм направил обратен завой? Сега ще тяло да ме репортва на компанията. Ама знаете ли колко па ще си нареша алаброса на другата страна? Така казваше мама. Вика, нема страшно. Ще тяло да ме репортва. Репортва е... На баба ти увърчилото, ако ще си. 171 отгоре. Оле, мале! Гледайте какво става тук, Седларов. Значи в България вали проливен дъжд и тук вали дъжд. Ако беше ми казал, ще и да направя какво трябва да обърна. Аз откъде знам, че този асфалт е мек. Ще иде сега с мотокара и пак ще го такова. Па ще го мръдне. Колко му е толкова една лопата така леко да го заглади. Не! Не! И тук ли бе? И тук ли ме хвана влак, бе? No way, man! Не. Голем късметлия се. Въобще надарен късметлия. Тук цистерни ще карат. Какво ще карат? Не знаем.
гледам дека сигурно някаква маневра ще е. Тука нема такива големи влакове. От химическата фабрика от среща ще вадат нещо и ще го турат на релси. Да, само като слушам как тропа... О, не, едно, две, три, четири, четири такива локомотива. Един, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайст, дванайст, тринайст, четиринайст, петнайст, шестнайст, седемнайст, осемнайст, деветнайст, двайст, GB-хан, двайст, двайст две, двайст три, двайст четири, двайст и пет, двайст и шест, двайст и седем, двайст и осем, двайст и девет, трийс, трийс и едно, трийс и два, трийс и три, трийс и четири, трийс и пет, трийс и шест, трийс и седем, трийс и осем, трийс и девет, четирис, четирис и едно, четирис две, четирис три. То смет да го намажиш! А ония, помните ли го 195 вагона, де беше? Нема страшно. Айде. Сезам, вдигни се. Само че аз тук така като светка, то ще лампичките, не влизаш, защото... Ей, готова, влезе. Като угаснат лампите, тогава. Да, от тук имате няколко опции. Едната опция да се качите от тук на 171 на юг, да идете до 55 и оттам по 294 да се приберете, но ние ще избереме другата опция. Другата опция е от тук до на север, нагоре вървиме, до къде? Лаундел Авеню, Джолиет Роуд пресичам и горе 47 улица. А тук в дясно след този светофар, това беше един от терминалите на Watkins Motor Lines. Отсреща там. Сега някаква друга компания се е настанила. И 47 улица до 171 и оттам на север покрай зоологическата градина Брукфилд Зоо и с полечка Сърмак Мърмак Рузвелт 290-ката Вашингтон Лейк Грант и Норт Авеню. И след Норт Авеню се разделят, аз хващам Дисплейн Ривър Роуд и върват нагоре след Грант, Белмонт. След Белмонт, малко по-нагоре, 2-3 мили и нещо. О, не! Пак отивам на старото место! Не! Това го няма, нещо не съм уред. Аз си знам, едно си баба знае. Ей го, пак ви казвам пътя до старото. Няма, трябва да хвана Манхайм. Манхайм да излезе на Белмонт и от Белмонт вижте какво е да ти е набито в мозъка това нещо. То къде върви с тази Toyota Corolla умрела? Тук 99-та година. Тук какви изпълнения имахме. Не знаеме английски, правиме се на шофьори с по 10 години опит от България, веднага документи. Няма промяна на каруха. От България фалшиви документи, ама и даваш и телефон да верифицират. И аз там бех дал телефона на една секретарка, която знаеше английски. И те и се обадиха. И тя казва, да бе, той е най-добрият шофьор. Какъв камион е карал? Крас. И аз бех писал Крас. И бех писал Скания. Аз не знаех откъде се влиза. Голямо шоу беше. Всичките бехме тук от коло и въже, всякакви други професии, само жиката и един Жоре бех завършили автотранспортно училище. Всичко друго беше всякакви видове артисти.
прави 290-ката на що прилича. И беш тези пътища тук никога няма да стигнеш. А, в Белото идох. Ми да, ядога да има как ще направим следния ход. Тия малко ги принудихме да спират, но тия трябва да се махат, защото ще вземем световара. Ето ми светофар. Бега от там, бе. Седларов. Направо и светофара щяхме да вземем, обаче не го взехме. Много наблизо до семафора минахме. Въобще тук е това. Аз на мен ми падна захарта и почнах да трепера вече да ви кажа. Затова сега ще я да взема нещо. Почнах да се възвръщам към кафетата. Пак. Правя от тея кафенца. Скоро може би ще ми се припушат и цигари. Ама не вярвам, не. Аз това, което патих с тия цигари, не се забравя лесно. Толкова време. Е, майстор оная вечер пуши и ми ставаше лошо от тия цигари. Айде сега набързо. Italian Dark Roast 24 short. Oh no. Томтън са чисти. Speedway са мърлячи. Сега да видим. О, машината за сладолет работи. Това е яко пълно. Това е много рядко да работи машината за сладолет. Спираме. Забравихме. Ще направим три удара. Така като ги сменяте, пълната доза отпуска кафе. А като турите от едно и също, пак прекъсвате. Това е як концентрат. Е такава машина, Share трябва да турат. Coffee Art C. Тогава машина трябваше да купат в нашата компания. Те вземали са друга машина. Не е по-добра от тази. Това е най-добрата тук в Америка. Между другото е швейцарска. Бате, как го направих, че ще дигне умрял слон, не ком. Направо, блъх, е сега го опитах. Много горчиво. По тия тесни сукаци, тук вижте къде е ремаркета, няма начин. По друг начин да минаваме. Тесните сукаци е така. Тук е за леки коли, а не за камионетки. Това къде е дошъл при мене. Тук да видим. И аз сега ще си вземе ние предимството, защото тук ще чакат другите. Сори, брата. Къде си, бе, пич? Да. Няма как, трябва да се промушне, няма да не удари на нещо. Отзад имам кола. Мръдни, бе, флатбет. Е, сети се, брат. Браво на тебе. Е, така се взима предимство. По насрещните движения, насрещите, плащите хората с веновете и продължавате напред.
Ако искате да карате от Чикаго, така трябва да карате, иначе няма шанс. Или ще ударите някой, или ще се бутнете под някой мост, или няма да ви издържат нервите. Имам един приятел, който е вече пенсионер, жив и здрав да ми е, много добър приятел ми е. Скоро ми прати видеоклипове, където е на риболов в някъде в Гърция, там къде ходят нашите наблизо. Патра е надолу. Абе, те е тук някъде нагоре, на северната част на Гърция. И човека вика, седете там да взимате големите пари, ние тук ще почиваме. Е, забравих името, как се казва на това место. Е, така много се дразни. Не аз провалта... Е, не. Кошмар. Това не мога да бъде. Много забравям. Еми, утре ще ви кажа. Като вида... Като ето Вашингтон, сега вече тук сме. Това тук го направиха Residential Area. Тук имаше малко молче, имаше една фабрика, стана Residential. Тук се възкачих на оверпаса, демек на надлеза, над лините. Тук имаше един сторич, от него едно време на моята сестра Бернадет. Взех багажите заедно с палмите, с саксиите и ги закарах в Феникс, Аризона. Така, както и да е. И това е дълга история една, която ме разочарова. Но както и да е, всеки си плаща геолоците и наивността. Така, тук вървите, защото на 355 и на 294 в този момент няма да вървите. Гарантирам ви. Тук може да е по-бавно, но напредват. Сега от тук, знаете ли каква врътка ще направя, а? Знаете. Ама аз знам. От 25-то авеню след, преди прелеза горе в ляво, в Франклин парк, ще направя един ляв завой и оттам ще се промъкна до Манхайм. Ама мога да си го спестя, това, но е интересно там да, тази екскурзия, да я видите. Или направо да отидам по Норт Авеню на Манхайм и на север. Оттам на Белмонт, оттам на Лоуф, там на Франклин Авеню и да се прибирам в компанията. Да, точно така ще направя. Защото днеска достатъчно се шматках. 5 часа стана. А още не съм стигнал там. Мога да ви оставя без да ви покажа State Road 64 в този дъждовен ден. И вървиме по 25-то авеню на север и пресичаме 64-ти State Road или North Avenue. Норт Авеню, което върви изток-запад и едно е от най-дългите пътища в района на Чикаго. То си върви нататък като 64-ти State Road, чак до Диксън. Една нощ там ходих с мотора. Там моите приятели бяха на един остров на Фокс Ривър и аз реших да ги изненадам. Значи било е 2008 може би е било, защото тогава ходих с Ямахата, с R-единицата. Въобще имам такива проблясъци, титан на мисълта съм, като не забравям. Да, не, ама титана на мисълта забрави къде е бил моя приятел на риболов в Гърция. Ши! Александрополис, Порто-Лагос, Навплион, Киркира, Игуменица. Не. Не я перамо, бе. Абе, е, великум съм, бе. Направо повали, бе. Повали на усто, кеви посерам. Не я перамо, точно така беше. Та така, той си ходи на рибка, ходи си по разни капанчета на брега на морето, праща ми видеоклипове и аз само му завиждам и викам, мале, бате, на мен тук ми се скъса гьона, да карам из Чикаго. Той вика, е, нали искате много пари?
точно така го каза, по дупнишки, нали? Като искате много пари, седете и работете там, после друг, че ви се радва на пари. Цитирам го дословно. Ето сега от тук, яко на север. Много яко, още по-яко. Това е следващия надлез тук на DHL Facility на дизайн. Това е следващия надлез на другите линии. Тук в ляво и в дясно има един мой кратски, аз не мога да кажа, че ми е приятел. Тук има паркинг за камионите, има негови камиони. Ето тук искате влакови композиции, на всеки ъгъл влакови композиции. Ето тук вторични суровини, Феникс ресурси. Те, откакто ги помня, откакто минавам по този надлез тук, този мост, All Metal Recycling, тия са тук са от 24 години. Поне аз знам. И имат много опасни докове. Доковете са им... Това е от времето на преди Ал Капоне. Е така, изглежда толкова. Тук по-нагоре има Кох, Фуд, след това има UPS. Тук не мога да вървиш с камиона по Фулъртън нататък. А, море можеш. Не можеш на изток, защото няма къде да вървиш. Ето. Сега обаче, тук ще направим един ляв завой. Тук живее един мой приятел в този квартал, който е специалист по моторите. Снимал съм го на черпата. И ако някой си спомни името му, ще го возя в България, като си дойда на Ямахата. И почна да вали, бате, много жесток. Ето, казах ви, че ще дойда на Гран. Дойдох на Гран. Правиме лев завой. След това правиме десен завой на Манхайм и веднага на Белмонт ляв завой. И къде се оказваме? Да легли, вижте как си карат. Това въобще не им пук. Абе и тук има хулигани. Ето тук, тук ме арестуваха на стълбището, бе беха задържали на една чем. С камиона един се оплаква, искаше да ме бие в началото, след което вече не искаше да ме бие. Седи там, бате, с това дориш. Ето е нашенец тук, Такар Гайс. Не хода при него, защото един път много глупо постъпи или аз постъпих, не знам. Защото съм влезал в гаража вътре с колата, исках да сменям гуми. И то, като се развика, ме викам, що не си гледаш работата повече, при тебе няма да идва. То беше за първи, последен път беше проточет на един мой приятел, с който карах на мотори. И от тогава не съм идвал при него. Калин ли беше, какъв беше, как къде. Така. И по-нататък си забравих мисълта, великия умник, защото сега в момента мозъкът ми се кълве от нея перамос. Нея перамос, само това ми е в мозъка. Очудващо е. Човек, когато остарее и когато загиват голямо количество, прогресивно загиват сиви клетки и като си втълпи някоя думичка и си мисли, че тя ще му запази, ако е повтаря сивото вещество. Нервните клетки. Обаче това едва ли ще стане. Ето тук идвате да пиете алкохол, седате си ресторант и искате да изучавате президентите. Ето и като почнете от Вашингтон, Джеферсон, Линкълн, този Франклин, който беше на 100 долара, след това е Кенеди там, Монро, Ван Бурен и така нататък. Ето сега, ето тук се... засеко гония, защото той си мисли, че ще мина от дясно. И аз не го пусна, съответно. И той идва и почва да ми скача, след което се отказа. А, кучето му скочи през прозореца, бе, да. И ето тук полицаите ме затвориха, ето тук ме туриха на тези стълби. Ето, Revive Church. Тук и докато ни снимат данните, и след което ме пуснаха. А мексиканецът живее тук, наблизо от другата страна на Манхайм, между другото. Ще му платим и на него, защото ние сме отмъстителни хора от Дупница. Вода ги на черен списък.
другарката в живота, вика, как ти се занимава с тези неща? Ти трябва да бъдеш добър, казвам, аз съм добър, но внимава и ти. Всички трябва да внимават. Майтапи си. Я тук, то румънец ли е? Румънски цигарин ли е? Я да го видим какъв. Сега ще го питам директно. А, това е жена, бе. Я да видим каква е тази. Не ми прилича на румънка. По-скоро ми прилича на мексиканка. Може и да е румънска цигарка. Отначало ми заприлича на мъж. Ето сега вижте, тук е хватка в дясно. А мога и да вървя, няма да хода на Манхайм, ама нататък е констракшн. Не ще ме, то и тук не е по-малко. А нататък е констракшн чак до Countryside Road, където минах сутринта, но сега ще се спестиме. Вижте на юг какво става по Манхайм. Тук Манхайм беше известен едно време с другарките, с такива грешни социални наклонности. Две, с една дума проститутки. Не, това не мога да ви го кажа. Страшно беше. Страшно! Добре, ще ви го кажа, но без да споменавам имена. Отивам на гости при един. Докарали някаква такава. И като я докарали тая другарка с ниска социална ответственост, ето ми Белмонт, да го правим лед за вой. И тя си отваря от... дига да пие от някой шише, ма тя беше пияна. И като изпадна, че не е то. И му викам на тоя, викам, батко, откъде намери тая, бе? На един мой така, не особено близък човек. Голямо шоу беше. Сега от тук или вървите направо, където има много стопове, или пък той така трябва да се връща малко да попее назад-назад Моме Калино. И той усеща, че аз съм лошо, злобно насъскан. Да не падна в дупката тук на ремонта на пътя. Така. Мале, а питате ли ги тея тук как паркират в тая италианска джелато? Италианска компания с такова, как се казва? С конвеншнъл камиони. През изкопаното. Тук задръстват и правят един час паркиране. Сериозно ви казвам, една сутрин тук бидех за уловен. И целият трафик догоре се напълни с коли, камиони. Франклин Авеню, вижте цялото, тук вече новия бетон са го направили. Нивелиране на пътя. Спри, осигури предимство, знак номер 36. Сега и то ще пее назад-назад Моме Калино, защото моята опашката на трейлера може да го... Вижте как се изнася в ляво. А, така. Браво, 250 минимум долара. Ако направиш спидинг, демек се движиш повече от 30 мили в час. И тук вече в дясно е 294, а тук е контейнер порт. Тук е контейнери до припадък. Тук е мейнфрейд в ляво, преди това беше Agility, преди това беше Allied. И тук има два знака. Спри, осигури предимство. Ме обича, каза, паркирай го този трейлер на 72-ра врата и се измитай за вкъщи. Казвам, къде да се измитам, то вали дъжд, не мога карам мотор. Викам, трябва да спиме като мечките. Да. Още един знак, 36. Газ през ЖП-то, български държавни железници. Ето ви в дясно, контейнери колкото искате. Направо ги взимат от влаковите композиции с тази машинка. Вижте се като големи клещи.
и отиват бам на повозката и чао. Мале, днеска пак се улях. Ето тук, защото е мека почвата, за да няма срутвания, бичат явно железни релси, набиват земята и това. Това авеню ще го правят бая време. Верно е много неравно, събират се локви, да няма аквапланинг, което е много вероятно. Мале, мале, сега трябва да мина през Wolf Road, Countryside Road и чак тогава преди Елхърст да завия вляво на 840 грин. Тук искате на туалетна, спирате, отивате на туалетна и пускате аварийните светлини. Ебе, това е за строителите. Вие държите. Държите, докато ви се оголеми простатата 5 пъти. Така, 30 мили в час. Пак още едно БДЖ. Не е шига работа, казвам ви. Не е шига работа тук да карате. Я да пуснем малко по-бързо чистачките, защото вече не виждаме нищо. Между аз не гледам много, бе. Аз повече гледам на огледалата. 250 минимум, ако ви снимат. И он е преди мексиканеца ме снима. Той мисли, че аз там паркирам. Викам, та пак си на акъла. Не виждаш ли тоя хубав нов камион? Как ще паркира тук? Ама какво да ви кажа? Айде още едно БДЖ, айде Countryside Road и излизаме на финалната права преди 840. Ето сега, аз ви казвам, че е Country, не е сайта, е Country Line Road. Защото на Countryside Road долу на Легранж, продължението на Манхайм, където е 31 улица, Мюсюлманското гробище и Брукфилд Зоо, там живееше на Countryside Road. Един мой приятел, там има дилършип за мотори. Това се го запомня. И се открива гледка. 72-а врата е тук, от тази страна трябва да паркирам. Открива се гледка към нашата мила компания. Майката хранителница. А, тази единия портал на излизане е автоматичен. С фото клетка, като се приближиш и се отваря автоматически. Ето това лотрек, той е такъв частен, как се казва, private owner operator, бе. Его, това лотрек ли или Марио? Лотрек, ето сега штрак. Почва да се отваря, се замотвори се. Виждате ли как се отваря? И напуска. Аз влизам. Тук през другата теснотийка. Вече свикнах така със скорост да се бутна в някоя от тия гради. И тогава Джейсън ще изпадне в ужас. Ето, по нареждане на Джо Босио правиме ляв завой и са в този дъжд. Добре, че си имам яки такова шушлико специално. И каза, паркирай там и го остави там трейлер. В района на 71-72 врата. Ето ви 72 и тук ще го оставиме. 13 юни 2023 година, вторник. Току-що се прибрах и гледам сега, почваме да броя 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 пакета. Въобще не знам, едно със сигурност е за другарката в живота. Това е едното. Това е за другарката в живота. Това е второто. Пак сме победители. Значи от 7, 2. Това е третото. И това е четвъртото. Е, не бабко, ще си фърлим въжето. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. От 8, половината са за другарката в живота. Аз дори... Моето име фигурира, но аз не знам тя какво поръчва. Че, не, че се гръмна. Добре, че и там няма във хода нещо. Лошо, Седваров, лошо. Нещо, аз се събираме партикешите и да си ходим на 4. Айде сега кодовете, защото няма да ви ги показвам. Да не ги заграбите кутиите на жената.
Manchester United. Вече не мога да ги мърна. Торбата е много важна с храна. Тия кутии може и да ги оставим в подарък. Я ти проверя. Ще стане. О, другото куче. Пази, пази. Пази, Бруно се казваше това. Бруно.